време за Лудогорец срещу ЦСКА. След неуспешни мачове на евросцената и загуби съответно от Цървена звезда и Бодю Глимт, зелените и червените сгери вече в наказателното поле. Може би потърси позиция, от която да стреля. Не си осигури обаче. Трябваше да продължи към Жеферсон, Мазику, Лам. Всички футболисти на ЦСКА с изключение на Густаво Лосато по-настоящен в половината на Лудогорец. Амос Юга! Много сила в този удар. Го може да вложи в това свое изпълнение френския полузащитник. Липсваше обаче точността. Деспотов с центриране. Пиеро Сотириу покрай вратата. Ето е първата добра възможност на сметката на домакините. Както споменах, има 8 гола в първенството. Най-много измежду всички останали футболисти. Всъщност, след като Георги Минчев кара хетрик, се изравни с какво ще бъде решението. Грем Кери ще изпълнява. Ето го удара! Фантастична намеса на Серджио Пат. Прекрасна работа от нидерландския страж на Лудогорец. Спасяване, което определено оставя резултата непроменен, защото ако не бяхме видяли тази намеса, то ЦСКА вече щеше да има аванс в резултата. Удар на Грем Кери, който попадаше точно под градата. Сисиньо. Доста пространство пред Сисиньо. И той много хубаво взел Висманово. Шанс за Лудогорец. Доминик Янков на позиция, от която можеше да стреля. Отказа се вместо това подаване за Десподов. И там се намеси Иван Торицов, който блокира удара на Десподов, за да последва корнера за Лудогорец. Тук обаче буквално от нищото дойде тази отлична възможност пред разградчани. Фантастично беше подаването на Сисиньо, което буквално разлече линиите в ясно изградени дефанзивни навици. Задачите на Мазикова в отбрана се увеличават. Сега Лудогорец с нова възможност и пак атака, която тръгна през десния фланг. Десподов, като нагласи топката, максимално удобна за удар. Ще ни затруднен бразилец от гледна точка на това, че в вратарското му поле лежеше и продължава да лежи Доминик Янков, който беше с дейно участие при тази атака. Игра. Още веднъж ситуацията, за която стана въпрос от преди малко. Фантастичната работа и на Ману, и доброто движение без топка на Доминик Янков, но най-вече превъзходната работа на Густаво Лосато, който Сподов с подаване. Топка, която е насочена към Ману. Има ли кой да завърши поне на този етап? Червените се справят и финално Жорди Кайседо успя да вземе от напрежението поне временно. Край с това нападение на Лудогорец. Да, силна беше топката, която си поведе Десподов. Иначе неговото центриране създаде сериозна суматоха, защото Томас Лам и Амос Юга не реагираха достатъчно добре. И в крайна сметка важната намеса бе на Юрген Матай, който бъдете сигурни, ако тук не беше избил топката пред поглед. Нужда на всички аргументи, с които да го санкционира. Мазику. Лошо центриране на Мазику. Има ли кой да завърши? Не. Жорди Кайседо имаше проблеми с овладяването на топката. След това Йомов. Добър контрол от него. Сега вече е Томас Лам. Спасяване на Серджио Пат. Фантастично! Е, определено все още не сме видяли гол на Хюве Фарма Арена, но пък интересните ситуации след почивката, вече десетина минути, малко повече дори, започнаха да се случват. Ето и сега, ядосвайки се, че нямаше играч на правилната позиция. Отново виждаме ситуацията от преди малко в наказателната. Матай, отлично беше центрирането на Юрген Матай към Томас Лам. Вау! Късмет имаше Серджио Пат определено. След спасяването, което извърши, топката се отбива в градата. Подаването дойде зад гърба на Федерико Варела и атаката не се разви по начина, по който на армейците им си искаше. Сега обаче те имат отново шанс за нещо подобно. Грем Кери пада и ще получи, може би, картон за симулация. Да. Моментално
даде своя сигнал Георги Кабаков, давайки на Грем Кери да се разбере, че лично е видял това, което се е случило и неговият опит да бъде заблуден главния рефер. Точно не беше закачен Грем Кери и това... Каули отлично се обърна и видя включването на Десподов. Това е добра възможност за Лудогорец. Десподов овладя, само че подаването му не е засечено от Пиеро Сотирио. Сотирио имаше обаче много важна намеса от бранител на ЦСКА. Гьомов моментално търси Жорди Кайседо. Получи подкрепа Кайседо. Йомов може и да стреля, може и да търси подаване към навлизащи от втора линия. Федерико Варела реши да действа сам Георги Йомов и в крайна сметка Мел беше затворен от бранителите на Лудогорец. Е, тук червените можеха на контратака да фанат много неподготвена отбраната на Лудогорец. Шоу се намеси и изчисти. Лудогорец сега може да контратакува и при това положение може да стане наистина много опасно за вратата на Густаво Босато. Чибота забави се. Чибота въпреки това продължава да воде. Мавиш Чибота дуспа за Лудогорец. Колко елементарно само червените допуснаха в тази ситуация да бъдат надиграни. Всичко тръгна от корнер за ЦСКА и сигурен съм, гледайки това положение в последствие, Стойчо Младенов ще бъде бесен. И за капак на всичко останало, Мавиш Чивота беше оставен твърде елементарно да спечели толкова много терен и да стигне до позиция, от която да бъде фаулиран от Густаво Босато. Чибота между Турицов и Брадли Мазико някак си прекара топката и чукна топката точно пред положена Густаво Босато. Категорично е нарушението на бразилския страж. Да, със сигурност много добре изигра ситуацията Мавиш Чибота, но пак ще кажа за мен цялата неточност, грешката, която допуснаха играчите на ЦСКА от изпълнението на корнера, оттам да тръгнем. Това е основният проблем за тях. Сега Пиеро Сотири също Густаво Босато. Топката е във вратата. Лудогорец повежда в резултата. Няма грешка от Пиеро Сотири от бялата точка и 12 минути преди края на редовното време Лудогорец прави много сериозна крачка към трите точки. Седми гол за Пиеро Сотири през този сезон в FBET Лига. Този начин Лудогорец стига до аванса в резултата. Хвана ъгъла Густаво Босато. Струва се не беше чак толкова далеч от самата топка. Не само обаче, че вложи достатъчно точност, а имаше и добра сила в изпълнението на Пиеро Сотирио, за да може топката да премине зад гърба на Густаво Босато и да се окаже в неговата мрежа. Той към края на срещата тук, сякаш Мавиш Чибота се измъкна от засадата, измъкна си от отбраната на ЦСКА. Чибота 2-0 за Лудогорец. Тук някъде, разбира се, след като и системата ВАР се намеси в случай, че гола не бъде отменен, този двубой приключва или поне интригата около него. 91-та минута Мавиш Чибота успява да се разпише, правяки аванса на Лудогорец от две чисти попадения изобщо. С своите смени Станислав Генчев определено спечели този двубой и най-вече, разбира се, в това число включването на Мавиш Чибота. Чибота спечели дуспата, а тук сам завърши атаката, която води и до втори гол за Лудогорец. На първо четене ми се стори, че Чибота не е в положение на засада. Разбира се, ще изчакаме и повторенията, за да се уверим допълнително. Не. Категорично не, няма как да бъде вдигнат флага срещу Мавиш Чибота, а оттам нататък няма как да има съответно и нещо друго наредно. Чибота се измъкна от Турицов, справи се с съпротивата на Томас Лам, а неговият удар мина под Плонжа и на Босато. Измежду шпагатите на Томас Лам и Братли Мазико. Лудогорец матира за втори път ЦСКА и само след малко трите точки ще бъдат официализирани
в актива на разграчани. Нещо, което означава, че успешната серия на Лудогорец изцяло в полза на Лудогорец. Стигайки, разбира се, и до този втори гол, който реализира Мавиш Чибота. Последен с едински сигнал на Георги Кабаков.